Екологичните, социалните и управленските аспекти от дейността на компаниите или накратко популярното съкращение ESG всъщност дава възможността на всяко едно ръководство да види в 360 градуса количествените и качествените измерения на тази дейност, което често бива пренебрегвана на фона на финансовите резултати. За мен фокуса върху чистото съответствие по нормативни причини измества фокуса от правилния разговор, така че да оздрави компанията тук и сега и да може да предвиди и да управлява всички рискове, включително и тези, които имат съществени финансови измерения, и компанията да може да продължи в нейното евентуално безпрепятствено, с възможността да иновира част от продуктите и услугите си, идентифицирайки нови възможности пред себе си. Напълно достатъчно приложение за устойчивостта.